господин Барозо, идва господин Рампой, идват еврокомисарите на хеликоптера, лот по лот и вие сте снимали тук. Колко пъти сме идвали с хеликоптер? Помните ли? 19 км готова магистрала развали по Пловдив. 19 км от трафик. Всеки 20 дена ние посещавахме обект. Заедно с шефове на дирекции, еврокомисари и най-големите началници в Брюксел. Те знаеха всеко едно обектче в България как се развива, като изпрата фактурата, между 45 и 60 дни ми я плащат. Сега на тези не ги плащат. И понеже са взели парите от бюджета, сега трябва да ги съберат от някъде. Откъде? От кметовете на ГЕРБ. Що от кметовете на ГЕРБ? Защото 85% от общините са с кметове на ГЕРБ. Най-големите в България. Където е концентрирано цялото население. Или голяма част от населението. София, Пловдив, Варна, Бургас, Русе, Благоевград, Търново, Севлиево, Габрово, Ямбол, Стара Загора, Нова Загора, Разлог, Банско, Мъглиш, Казанлък, изброявам ли? Добрич, Силистра, Каварна, Дулово. И като направиш корекции 50%, ще скриеш некадърността на тези, които по мое време ги държах шефове на дирекции, на агенции, защото там им е капацитет. Някъде в под средната черта в държавната администрация. Там им е капацитет, за там става. И цикламеното костюмче, и другите бяха там. Там ги държах. Те обикновено, когато ходех да решавам такива въпроси с министрите, те някъде така бяха обикновеното наредени, чакат, носят по две папки. Ако ги извикам да ми докладат. Това са тези хора ни управляват. Това им е капацитет. Нали видяхте Зенидът, където си и там някъде в дъното покрай комисарчетата носи папки. Когато аз строях обектите в България. Заедно с целия ми екип, разбира се. И съм го чела, но в профила си на Фейсбук днес сте коментирали увеличението на бизнеса. Как е добре споделено? Ами, нали, ние го бяхме направили. Има много елементарна формула, свързана с образование. Откъде страдаме ние? От това, че има много хора, които не са образовани, има много хора, които не са квалифицирани. Да, и затова казваме 8%, ако се вдигне цената на учителите срещу услуга. Каква е услуга? За тези 8%